Котлет Schneider Trife Fox C, производител Германия. Машината е изцяло заводски, обновена от MM Service ЕОД с 1 година гаранция. Пускаме машината. Отваряме и затваряме датчика. И пускаме. Регулира се между 0 и 30 мм. Рязане на котлет, врат предимно, с дърма, бекони, без тръбни кости, като бут, като плешка или големи ребра. Всичко, което е прешлен, се режи, или всичко, което е без кос. На слайс регулиране между 0 и 30 мм. Актуалната цена на изделието към момента е 6800 евро плюс ДДС, с доставка, монтаж, проби и обучение в цената.